И коста хора, аз съм пълно БГ и сега съм бъдър PP. То клип ще прави на серверчето, ще искам да съм ранка добър. И да започваме. Сервера е пуснат отскоро, има 50-60 човека постоянно. Има трапове на енда. Много макеф сервера, ще се снимам тук. И да започваме серверата. Първия варп е Warp Angels. Ето Warp Angels, тук репервате, които няма ранг си реперва айтем тук. Enchanting Table и да. Набързо ще бъде това ревю. Следващия Warp е Warp Crate. Тук ще отворих един Godkey, ми се падна 25 така. Гадно, но такова. Има Godkey, Rare Crate, има God Crate. Тук са най-фа. Сайта може да се купите 10 God Crate-а. Тук е Warp Fishing също. И лойте риба е продавата, ама няма смисъл. Следващия Warp е Drop Party. Ето го Drop Party-то, евенти са всяка събота и неделя от 9 часа, мега евенти. Следващия Warp е Warp Enchant. Ние ходихме, End. Казали също има трапове. Аз нямам фекшен още. Не има фекшен. Ето го много хубав. Много кефи. Ето го трапове. Ето ги от трапове. Сега като влезете ще го разгледате. Следващия Warp е Warp Fishing. Ви го показах под. Какво иска? Ето Warp-ото си фармите храна и да. Следващия Warp е Warp FPS. Там също може да биете. Но той е стария Warp FPS, който ако някой го знае. Следващия Warp е Warp Help. Там са правилата за фекшен, за всичко. Ето, български, английски. Той си ги разгледате тук за бан. Тук за бан. Покажа се за ефекти, всичко е обяснено подробно. Тук за мютовете и тук някъде нещо беше за YouTube, но не знам. Следващия Warp е Jump. Това е джимпа на спауна. Ето, бъркал. Тук минава тия следващия Warp е Warp Nether. Там също може да се биете. Мисля, че. Ето. Малък Warp. Малък, красив много. Следващия Warp. Един от най-важните Warp-ове. Стария шоп, ако го знаете. Тук имаше някъде... какво беше това? Само за ранкове, да. Ама вече го няма, не знам. Не съм сигурен. The Shop, да. Това е само за ранкове. Следващия Warp е Spawn Jump.
клипа. И да, хора, това ми е седел от ревюто. Абонирайте се за мен, харесайте клипа и чао!